Добър ден на всички! Зовото ми е приятел от името на нашия клуб Буба Баскетбол да ви приветствам с добре дошли и да ви благодаря, че се отзовахте на нашата любезна покана за участие в първия международен турнир Буба Къп. Защо казвам първия? Защото няма да е последния. Амбицията на нашия клуб е този турнир да бъде ежегоден и традиционен. Позволете ми всички вас, и лично в моите, разбира се, да благодаря на кмета на